Понякога нощем още чувам камбаните. Те не бият просто време, те бият за съдба. Аз съм Райня княгиня и ще ти разкажа за онази пролет, в която сърцата ни горяха и който по-късно погълна домовете ни. Беше пролетта на 1876 година в Панагюрище. Въздухът ухаеше на цветя, а ние говорехме за смърт. Но не от страх, а от решимост, защото е по-тежко, отколкото да умреш за нея. Под властта на Османската империя бяхме свикали да шепнем, да се оглеждаме, да преглъщаме. Но вече не можехме. Нещо в нас се беше събудило. Нещо, което не търпи окови. И дойде веста от Копривщица. Тодор Каблешков бе написал писмо, но не с мастило, а с кръв. Кървавото писмо. Стигна до нас и с него истината. Няма връщане назад. Помня как Георги Бенковски влезе като буря, очите му светоха, думите му разтърсаха душата. До него бяха Панайот Волов и още много смели мъже. Те не просто говореха за съдба, те я носеха в себе си. А аз трябваше да ушия знамето. Колко странно, една игла, конец и плат, а тежестта на цял един народ в ръцете ми. Пръстите ми трепееха, но не от слабост, а от страх да не сгреша нещо толкова свято. Когато извезах думите свобода или смърт, сълзите ми падаха върху плата. Може би за това знамето изглеждаше живо. Денят, в който го развяхме, никога няма да забравя. Хората се събраха, майки притиснаха децата си, старци стояха изправени, сякаш отново млади. И когато вдигнаха знамето, тишината се разкъсва. Не от вик, а от нещо по-силно, от надежда. Нарекоха ме княгиня, но аз не се чувствах като такава. Чувствах се като глас. Глас на всички онези, които не можеха да говорят. После дойде бурята. Новините от Батак бяха като нож в сърцето. Не беше просто битка, беше клане. Земята попи кръвта на невинните. И тогава разбрахме, срещу нас не стои само войска, а безсмилост. Панагюрище пламна. Огънят не пита кого изгаря. Къщи се сриваха, писъци се губеха в дима. Аз бях залут, далеч от всичко, далеч от дома. Унищоженията бяха тежки, болката още повече. Но знаете ли кое беше най-силно? Че дори онези тъмни моменти не съжалих, защото видях нещо, което никой не може да ни отнеме, че може да избере свободата, дори когато цената е животът ни. Нашето въстание беше потушено, да, но ехото му стигна далеч, отвъд граници, отвъд морета. След чу нашата болка и не остана безразличен. Когато дойде руско-турската война, сякаш всички онези, които паднаха, бяха там. Вятърът носеше гласовете ни. Свободата дойде, но тя беше изписана с имена. Понякога си мисля, дали бих направила същото отново. И отговорът винаги е един и същ – да. Защото има мигове в историята, в които човек престава да бъде просто човек. Става символ, става искра. А ние бяхме огън. Огънът на априлското въстание. Кратък, ярък и вечен. Някога
забрава, познала вечна слава, родино ти сега блестиш. Ти вяра и опора, с криле на смели хора пак летиш. Земя на вечни тайни и красоти омайни ти си днес. Пред тебе се кълнеме в живота си и в своята чест. От векове за векове не може нищо да ни спре, че да сме на прославен род, наречен български народ. От векове за векове не може нищо да ни спре. Родени си да си войник, роден си ти да си велик. Родино наша мила, родино дай ни сила да стигнем всички върхове. Сега надежда има, ще браним твоето име без да спрем. Земя на вечни тайни и красоти омайни ти си днес. Пред тебе се кълнеме в живота си и в своята чест. От векове за векове не може нищо да ни спре, че да сме на прославен род, наречен български народ. От векове за векове не може нищо да ни спре. Родени си да си войник, роден си ти да си велик. От векове за векове не може нищо да ни спре, че да сме на прославен род, наречен български народ. От векове за векове не може нищо да ни спре. Родени си да си войник, роден си ти да си велик. Родени си да си войник, роден си ти да си велик. Огън! За свободата на България! Ама къде се мобилната група? Защо не са с вас?
1876 година. Във въздуха се усеща напрежение, обхванало цялата Османска империя. Властта е изправена пред сериозни изпитания. В различни нейни краища избухват въстания, а брожението постепенно достига и българските земи. Османското разузнаване вече е доловило подготовката за бунт. Управниците се колебаят какви мерки да бъдат предприети. Извикани са войски от Египет и Мала Азия. Извършва се мобилизация, а башибозушките отряди започват да се въоръжават. Сред българското население настроенията са раздвоени. Младите настояват подготовката за въстанието да продължи с пълна сила, а по-възрастните призовават към предпазливост, страхувайки се за семействата и имотите си, защото знаят, че империята е безпощадна към непокорните. Въпреки това, подготовката не спира. Ковачите коват ножове и поправят пушки. Жените приготвят храна за въстанниците. Шият се униформи, изработват се цървули, а на много места се правят и черешови топчета. Местните турски власти усещат нарастващото напрежение, но рядко се осмеляват да действат самостоятелно. Те изчакват заповеди и подкрепления от по-големите градове. След събранието в местността Оборище е взето решение въстанието да избухне на 1 май, като се допуска и преждевременно начало при извънредни обстоятелства. Скоро след това предателство разкрива плановете на въстанниците. Ненко Терзийски съобщава на властите в Пазарджик за взетите решения. Османската власт реагира незабавно и предприема действия за арестуване на ръководителите на революционните комитети с цел да обезглави организацията и да всее страх сред населението. На 20 април в Копривщица пристига Неджип Ага с група заптиета. Те започват арести на заподозрени дейци, като задържат Брайко Енев и Георги Тосунов и предприемат действия за залавянето на Тодор Каблешков. И аз от вас. И оставаш на слима. Води го по-напред. Сега тръгваме. Каблешко. При опита да бъде арестуван, благодарение на находчивостта на своята майка, Тодор Каблешков успява да се укрие и да избегне залавянето. Къде? Бре! Ега! Понапко! Бързо! Там! Дина там соба.
След бягството си, Тодор Каблешков незабавно събира с заклятниците. Започва трескава подготовка. Въстанниците се въоръжават и обличат предварително подготвените униформи. С решителност и готовност за саможертва те се отправят към Конака. Турските власти не очакват толкова бърза реакция и са напълно изненадани от появата на въоръжените въстанници. Звучава изстрел. Георги Тиханов застрелва Каракоса им. Това е първият изстрел на априлското въстание. Айде! Скоро след това камбаните на църквата започват да бият, възвестявайки началото на бунта. Изненадани и неподготвени, османските представители се оттеглят, а Наджиб Адай напуска. Оръжие, братя! Оръжие, братя! Айде! Свобода! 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 Да живее Каблешко! Да живее България! Да живее! Да живее! Да мусулманите! Добре! Какво правим сега? Да падаме коя командират. Пишат писма. Да. След първия сблъсък, въстанниците преминават към следващата решителна стъпка – да известят останалите революционни центрове за започналото въстание. Тодор Каблешков написва писмо, което се превръща в символ на бунта и решимостта за свободата. Братя, вчера пристигна в село Неджиб Агай с Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Като бях известен за вашето решение, станало в Оболишкото събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, се отправихме към Конака, който нападнахме и убихме Мирюрина с няколко заптиета. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред Конака, пушките гърмят придружени от ека на църковните камбани. Юнаците се целуват един други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример из Панагюрич. Тодор Каблешков. Писмото е поверено на вестоносец, който незабавно дарява пътя към Панагюрич. Така в Копривщица прозвучава първият изстрел на априлското въстание, началото на една борба, която ще оттекне далеч извън пределите на България и ще привлече вниманието на целия свят. Уважаеми дами и господа, наблюдавахте възстановката първа пушка на регионален клуб Традиция към Народно читалище генерал Владимир Зимов. След минути пред паметника Буаев започва тържественото отбелязване на 150-та годишнина от избухването на априлското въстание. No!
Райс! Мирно! За среща от дясно! Запал! Чест! Господин полковник, почетният караул по случай 150 години от избухването на априлското въстание е построен началник на караула старши лейтенант Костадинов. Здраво, желая, господин полковник! Отлично отговарят! Служа Република България! Далее! Пък! Свободно! Годината е 1876. Денят 20 април. Българската история. На нея нашите предци се вдигат срещу цяла империя в името на едно – свободата. Макар действията им да не водят пряко до нея, те си остават един от най-ярките примери за себеотрицание и храброст, на които е способен българинът в името на по-висше благо. Тази българска пролет ще трае само няколко дни. Само в няколко селища и съдбата на България завинаги. След априлското въстание не остават паметници на военни победи. Остават костници в Батак, Черепищия и в Дряновския манастир. Това е въстание на осъзнатата саможертва в името на свободата. Обречен бунт на селяни, даскали, занаячи и попове. От тогава изминаха век и половина. Делят ни няколко войни, възходи и катастрофи, несбъднати идеали. Но никое поколение българи не се отрече от тези мъченици на свободата. Те са нашите благородници, които наместо замъци ни завещаха костници. Завещаха ни онзи непокорен и борбен дух, който и днес гори в българското сърце. Априлското въстание, с кървавото писмо, хвърковатата чета и народната княгиня е нашата непреходна митология за чистите духом, които с черешови топчета будеха съвестта на Европа. Записките на Захари Стоянов са нашият епос, мъчениците му са нашите народни икони.
Поклон пред всички тях, защото техният патриотизъм, безсребрен, жертвен, просветлен, е еталон за всяка епоха. И когато се питаме понякога, кои сме ние, българите, можем да си зададем въпроса какво би останало от нас, от нашата национална чест, от нашата национална гордост, ако не бяха Левски, Ботев, Бенковски, ако не беше Априлското въстание, ако не бяха Панагюрище, Батак, Брацигово, Перущица, Копривщица, Клисура. Когато онова малко, гладно и премръзнало дете казва: от Батак съм, чичо, шли Батак. Всички в България и извън нея знаят къде е Батак. И няколко дена, тайно и полека, народът порасте на няколко века. Лудите, те да са живи, те да са здрави, че те са бъдещето на България. Заплющите бунтовников вятър, зашумете и вие гори. Разкажете навред по земята за великият месец април, за априлския бунт разкажете, който в дебрите още ечи. За долей ветрен, черен и яростен, за немелите в дрямка гори, на у нас, непокорна България, мъченическия образ разкри. 20 април 1876 година. Братя, вчера пристигна в село Недже Пага из Пловдив, който поиска да затворим няколко души заедно с мене. Като бях известен за вашето решение, станало в оборишкото събрание, повиках няколко души, юнаци, и след като се въоръжихме, отправихме се към конака, който нападнахме и убихме Милдюра с няколко заптиета. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред конака, пушките гърмят, придружени от тека на черковните камбани, и юнаците се целуват един други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, последвайте нашия пример и в Панагюрище. Който падне в бой за свобода, той не умира. Борбата кипеше отвътре, отвън, във всички очи пламтеше огън. Болнави и здрави, богати сюрмаси, русите главички и белите власи взимаха участие в последния бой.
И майката мълвеше: Чедо, не се бой, и даваше сино напълнена пушка. И старата баба, що едвам се лушка, носеше куршуми в своята пола и мъжът очуден имаше крила. Много борци хладни спяха вечен сън и дима беше гъстък и смъртта не беше ни грозна, ни страшна и кръвта шуртеше и женски гърди на местно млеко. Лудост бе пламнала във всяко око. Старците търчаха с ярост на лице и търсеха пушки с трепетни ръце. И храмът ехтеше в моми и момци, как падаха в кръвие или в безчестие. И Господ от свода през гъстия дим гледаше на всичко тих, невъзмутим. Борбата кипеше, в която числото надвина възторга. Та сплава, то с дим, ударът бе тежък и неотразим. Бунтът се отдави в паника ужасна, де всичко високо падна и угасна. Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях. И те за теб достойни, майко, бяха. И твоите очи само кът мал бяха, умираха без страх. И днес još Балкана, щом буря захваща, спомня тоз ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. Моля гражданите на колене с едноминутно мълчание да почитат паметта на загиналите герои в априлското въстание. Само веците като поставят малко по-назад, защото ще се редат те така на тук. Ще направят на тук. От тук можем ли? Да, може. Те ще се наредят те тук, те момче. Венци и цветя в знак на признателност ще бъдат поднесени от община Кюстендил. Те не там, един ще настане тук, един е за рулен, другия за другия. Влади, махни горе в колоне. Общински съвет Кюстендил.